you could see yourself, just sitting there on my chair. I'm staring at you, you don't even notice. Should have told you straight away, you don't have to be afraid anymore. I know you haven't noticed. You know, you know. That I won't let you go. Put your arms around me and I'll let you know how it feels when time goes slow. And I won't let it rush when I see you dance. And the moment comes when I fall and time goes slow. I fall into you. Здравейте, приятели! И Христос воскресе! Днес е неделя, Великден и съм станала рано сутринта, за да направя дроб сармата и агнешкото, да се изпече за обяд. И така да започваме. Винаги на Великден купуваме агнешко месо, комплект и правя агнешко с дроб сарма и също така правя и дроб чорбичка. И това е всичкото, което ще ми трябва и за дроб чорбата, и за дроб сармата. Значи ориз, това е сол, черен пипер на зърна, червен пипер, масло, черен пипер, много джоджан, пресен джоджан, също така много зелен лук, кисело мляко, яйце, това ще за чорбичката масло, мисля, че каза. Тук сме купили плешка с бучи, това нещо излезе на 2 кг 662 грама. Килото тук в Ирландия струва 13 евро, общо ми излезе за 34,61. Също така сме купили комплект. То е много патежи. 2 кг 8 евро килограма. Тук сме платили 16,27. Тук си имам помощник, който като чуваш шумта на пакетчета и е първи тук. И така, да започваме. Така, първото, което ще направя, е да сложим във фурната да се пече агнешкото, тъй като то ще иска най-много време и трябва да го подготвим. Сега ще вземем един нож и ще направя дупки. Месото съм го измила, това е плешка с бучи предно и правя навсякъде такива дупчици. Така, когато слагаме мазнинка вътре, месото става много по-сочно. Ще слагаме вътре купчета масло. Маслото го подържах малко в фризера, за да може да е по-твърдичко. Рязваме купчета. Всяка дупчица мушка вътре по едно парче, се по едно купче масло. С пръста си помага малко разширявам дупчиците. Гъмчиците също слага. When comes, when I fall, and time goes slow.
посолявам добре. От двете страни. Намазвам обилно с червен пепер. Ще го печем под фолио. Накрая ще махнем фолиото. И ще го изпечем заедно с дроб сърмата. Но това ще видите малко по-късно. Червеният пепер няма да загори, тъй като ще се пече под фолио. Слагаме го в тавичката, в която ще го печем. И отгоре също слагаме I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you, you don't even notice. Should have told you straight away, you don't have to be afraid anymore. I know you are. Наливам студена вода. Тук в тенджерата не слагам нищо друго, освен месото, тъй като това ще се пече около 3 часа на 150 градуса. И всичко, което сложа, ще изгори естествено. Така че не слагайте, поне аз така го правя, не слагайте лук или каквото и да е друго вътре, тъй като това ще се пече 3-4 часа и всичко, което е вътре, или ще се разкашка, или ще изгори. Подправки слагам в дроб сърмата вече. Слагам повечко, за да има сосче. Докато се пече, го отварям на всеки 30-40 минути. Дигам фолиото и поливам с сосчето. И така няколко пъти, докато напълно е готово месото. Постоянно го заливам. Така, слагаме фолио. Откривам го добре с фолио. Моето фолио е доста плътно. Ако вашето е по-тъничко, сложете в вашето. Фурната не ми е загрята предварително. Сега ще я сложа на 180 и след около половин час ще я намаля на 150. Така, агнешкото вече е във фурната и докато се приготвя, ще оправим треболиите. Черен дроб в дроб сърмата аз не слагам. Намирам го за черния дроб. Трябва съвсем леко да се пече. Дроб сърмата се пече доста време. Един път го варим, един път го печем и става малко жила вътре, сух. Черен дроб аз ще сложа само в дроб чорбата. В дроб сърмата не слагам черен дроб. Да го махнем. Сипете. Половината ще оставя да изпържем. Или ще го направя на пастет. I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you. You don't even notice. Should have told you straight. Нарязвам го само ето на такива по-едри парчета. I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you. You don't even
го още веднъж и го слагам в тенджерка. Налях студена вода и го слагам на котлона да вари около 30 минути. Така, минали са 35 минути. Сега ще изкарам агнешкото и ще го полея с сосчето, което е в тавичката. И пак ще го затворя с фолиото. Ако има нужда от още водичка, ще му сипя. You could see yourself just sitting there on my chair, staring at you. You don't even notice. Криям пак с фолиото, тук малко се е скъсало. Ще сложа още един слой. И го връщам в фурната. Дреболиите вече са сварени. И сега ще ги нарежем на купчета за дроб сармата. Режа ги на много древни купчета. Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. Тук от сърчицето ще отделя малко за супичката. Една трета. Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. И сега започвам да режа белия дроб. Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you. You don't even notice. Should have told you straight up. Това ни е готово. Сега си нарежем лука. Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. Така, останалият лук, ето толкова, близо връзка и половина, оставям за супичката. И сега да се подготвим и пресният джоджан. Ще нарежа цялата връзка и от нея ще отделя малко за супичката. Дроб сармата носи много на джоджан пресен. Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you. You don't even know. Следващото, което ще направя, е да си измия ориза. Имаме до такива мерителни чашки. Това е една чаша. Една чайна чаша.
сложа две такива чаши ориз. И ще го измием. Измихме ориза и сега започваме да правим самата дроб сърма. Ще налея съвсем малко олио и ще сложа около 50 грама масло. Олиото слагам, за да не загори маслото. Изсипвам в тигана първо лукът. Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you, you don't even notice. Should have told you straight away, you don't have to be afraid. И пържа докато стане оризът стъклен. Всяко зрънце да попи от мазнинката. I wish you could see yourself just sitting there on my chair. И след като оризът е станал вече стъклен, добавям дреболиите. I wish you could see yourself just sitting there on my chair. До този момент не съм слагала никакви подправки. Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. И тъй като сложих две чаши ориз, ще налея две чаши вода. Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. Сега е моментът да добавим правки. Слагам сол на вкус. Ще сложа черен пепер. Ще сложа малко ситно смляно. И за повече аромат ще сложа от този по-едро смленият. Слагам съвсем малко чубричка. Разбърквам добре. Червен пепер не слагам. Тъй като самото акнешко е намазано с доста червен пепер и в соса има доста червен пепер, самата дроб сърма, червен пепер не слагам. Някои хора се слагат гъби, но аз предпочитам класическия вариант на дроб сърма. В класиката гъби няма. Нито моркови, нито домати. Hey, I wish you could see yourself. Sitting there on my chair. Водата ни почти изверя, сега е момента да добавя джорджина. Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. И сега е момента да изключа котлон. Така, дърпаме това настрани. Изкарваме акнешко. Ще махнем вече фолиото.
нищо няма да ни трябва. Ще преместя малко тавичката, защото ми трябва място. Моята печка е толкова голяма и пак не ми стига мястото. Никога. Сега трябва да изкарам бутчето от тук. Ще го прехвърля върху тази дъска. То вече се разпада. Вижте как се е изпекло. Просто... не знам сега как ще се справя. Трябва леко да го повдигна. Просто... с нещо друго трябва да се помогна. Малко ще умацаме печката, но това си заслужава. Този кокъл да махнем. И сега в тази мазнинка ще изсипя полуготовия ориз. Тази тенджера е тежка. Да поеме целият ориз от мазнинката на печеното агнешко. Така, въпреки соса, който е останал, аз ще си сложа вода колкото трябва. Значи на 2 чаши ориз, 6 чаши вода. 1:3, да. Аз 2 сложих, значи още по 2. Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. Значи добавих още 4 чаши вода. Разпределям така течността равномерно да отиде навсякъде. И сега трябва да върнем бутчето обратно в тавичката. Внимателно ще го хлъзна. Ето така. Малко ще залеем. Внимавайте да ни попада отгоре каквото и да било, защото ще загори. Фурната продължава да ми е на 150 градуса. Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring. Прибирам до готовност на ориза. Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you. You don't even notice. Should have told you straight away. А през това време ще си направим супичката. Включвам и по същия начин слагам малко олио, малко масълце. Така. Изсипваме първо
останалият лук, който оставих една връзка и половина. Изливам половин чашка ориз, тъй като месото вече ни е сварено. Пържваме леко ориза. И сипвам внимателно нарязаните дреболийки. Тук съм нарязала половината от черния дроб, малко сложих бял дроб и малко сърчице. За съжаление, тук в комплектите няма шрефца. Така. Пържваме леко дреболийките. След като запържихме леко дреболийките, наливам водичка. 2 литра вода. Слагам няколко зрънца черен пипер и сол на вкус. Ще сложа малко сол чоджан, за да се овкуси добре водичката, и съвсем малко чубричка. И оставаме да ври до готовност на ориза. Дроб сърмата вече е готова, останала е съвсем малко течност. Изключваме печката и оставаме така, докато поеме течността за около 10 минути вътре в горещата фурна. Така. Супичката е готова, сега ще си направим застройката. Ще сложа 2 супени лъжици кисело мляко. Ще чукна 1 яйчеце. Спихме го. Ще изсипя направо тук в застройката пресният джоджан. Почна постепенно да добавя от супата, докато се изравнят температурите. Изсипвам застройката. За 1-2 минути, колкото да завари. През това време ще сервираме. Гарнишкото е готово.
вижте колко лесно се изкарва. Месото. You could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you, you don't even notice. Should've told you straight away.